Разходваните значителни наши европейски финансови средства, гранични и войскови ресурси не доведоха до желания резултат. Ние, българите, като жители на Югоизточна Европа и като отговорни за външните граници на два съюза, решаваме, че има нужда от парламентарен контрол и дори ревизия на постигнатото с изграждането и недоизграждането на така нареченото преградно съоръжение ограда, разходваните средства и положените усилия от Министерството на вътрешните работи, Министерството на отбраната и дипломатическите усилия на Министерството на външните работи.